Ето ми и мен. Бях за малко назад, ще ми извините. Към видеото. Това съм аз, Сейн Джордж, и днес моите спонсори от Computer Market бяха така любезни да ми предоставят една много добра и бюджетна механична клавиатура. Това видео нямаше да е възможно без съдействието на Computer Market. Посетете сайта им на адрес computermarket.bg, както и в магазините им в Пловдив, Сливен и Бургас. В тях ще намерите геймърски периферии, готови конфигурации, лаптопи, аудиотехника и още много. Линк към сайта им ще има в описанието. Клавиатурата, която ще разгледаме днес, е на марката Marvel, а по-точно Scorpio KG914G. В кутията ще намерим самата клавиатура и кабела, който е перманентно прикрепен към нея, както и наръчник за употреба. Корпуса на самата клавиатура е изцяло направен от пластмаса, като основата е матова с груба текстура и също така има крачета за повдигане. Копчетата са от малко по-лъскава пластмаса и малко по-финна текстура. Вътрешната страна на копчетата също е направена от пластмаса, като всичката тази пластмаса прави клавиатурата по-лека, но също така компрометира здравината на цялото й шаси. Въпреки това, ако не възнамерявате да седите върху нея и да я удрите с умруци, разликата спрямо други по-скъпи става все по-малка. В сърцето на всяко едно копче стоят безименни свичове, копиращи Cherry MX Blue, като всеки един свич има LED светлина, отговаряща за RGB подсветката. На някои клавиши има изобразени символи, означаващи действието, което ще активират след натискането им в комбинация с FN. Клавиатурата е със стандартен дизайн, като изключим, че numpad липсва. Тя има 87 копчета, като всяко едно е със стандартен размер. Това е една много компактна клавиатура. Стрелките са с направеното място и са подредени по правилен начин, така че няма да ви отнеме дълго време да свикнете да работите с нея. Кабела има тъмна оплетка по цялата си дължина, като накрая завършва с USB 2.0. Подсветката на клавиатурата се управлява чрез специализиран софтуер, който за жалост не идва в кутията, но пък лесно може да свалите от сайта на марката. В програмата ще намерите всичко от различни пресети на светене до контрол на яркост, бързина, цвят, та дори може и сами да си правите собствени пресети, ако играете някои по-специални игри. Scorpion KG914G е приятна и компактна механична геймърска клавиатура. Няма брутален дизайн, ергономична стойка за ръце и специални функционални бутони, а липсата на numpad заедно с шумните ключове може да не е привлекателна за всички. Въпреки това, клавиатурата може да се похвали с невероятна компактност, лекота на работа и възможност за фина настройка. За всеки, който обича свободното работно пространство и хубавите ключове и е готов да се раздели с много скромна сума от само 79 лева, препоръчвам този продукт.